Чентобуки София Сравнително ново място за вкусна и автентична италианска пица. Намира се във квартал Озенец и съм много приятно изненадан от видовете пици и техният вкус. Определено мога да кажа, че тези пици се нарежат до едни от най-добрите в България. Удоволствие е, когато пицата ми е с богата, Плънка, билото с гланчале, моцарелка, горгонзолка. Заведението предлага и салати и десерчета. Цените са между 15 до 20 лева, напълно приемливи. А диджестивите правят завършека идеален. Мястото е топ, няма да сбъркате, ако го посетите. Бързо натам!